Новият въпрос в Фенкод тази седмица е: кое от заглавията, които виждате на екрана, е песен на Емануела? Един от всички, които отговорят правилно на сайта ни FenTV.bg в секция Фенкод, следващата седмица могат да спечелят ваучер на стойност 50 лева от електронния търговски център megashop.bg. Мястото, където можеш да купиш целия свят онлайн. Успех на всички!